Херметическият орден на Златната зора е окултна организация на тайно общество от края на 19 век, създадено в Англия. Действал главно в Обединеното кралство, орденът е предлагал система от 10 степени на посвещение, свързани с кабалистичното дърво на живота. Много съвремени концепции за ритуал и магия, които са в центъра на съвременните традиции като Уика и Телема, са вдъхновени от Златната зора, която се превръща в едно от най-големите единични влияния върху западния окултизъм на 20 век. А книгата Ритуално Таро на Златната зора е практическо изследване, основано на традиционните учения на херметическият орден на Златната зора. Дадени са ясни обяснения на сложният символизъм на колодата Ритуално Таро на Златната зора и подробна информация за всяка карта от големите и малките аркани. В нея ще откриете историята на картите Таро и на херметичният орден на Златната зора от създаването му през 1888 година, изследване на принципите на Кабала, тълкуване на всяка карта от големите и малките аркани, като е включено и оригиналното описание на Златната зора, ритуали и медитации за изследване на мистичния свят на картите Таро и пътищата на дървото на живота, както и методи за гадаене, създадени специално за магическа работа с Таро. А това е първата колода Таро, в която се съчетават описанията, давани при церемонията на посвещение на Златната зора с традиционните Таро образи. Във всяка карта са включени в съответстващите еврейски букви, планетарни и зодиакални символи. Картите са изпълнени в блестящи цветове и кабалистични цветови скали. Резултатът е изящна колода, която е отлична за медитация, предсказване и ритуална работа.